Здравейте! В това видео ще ви покажа как се създава фотокнига от телефон стъпка по стъпка. Първата стъпка е препоръчителна и тя е да създадете профил. Ако имате профил, ще може да започнете проекта, да го запазите и да го завършите по-късно от устройството, от което сте започнали, или от друго устройство. Въвеждате данните си тук, натискате бутона създаване и вече ще бъдете в профила си. След като изберете дизайн на корицата, трябва да натиснете бутона Започни създаване, като на някои дизайни може да се избере модел книга и размер. В случая аз избирам книга стандарт в размер 20x28 портрет, това е най-поръчваният ни модел книги. Натискам бутона Започни създаване и ми зарежда редактора. Тук първата стъпка е да качите изображенията си от бутона Импортирай изображения, като може да изберете от галерията на телефона или друго място, в което се намират снимките ви. В случая моите снимки са в галерията и затова маркирам всички снимки, които искам да бъдат качени в албума. Натискате бутона с тикчето отгоре и изчаквате да се заредят, като това отнема от няколко секунди до няколко минути, в зависимост колко са големи снимките ви, дали са локално съхранени на телефона или са на облак. След като заредят, натискате бутона Автоматично попълване и снимките ще се заредят хронологично по страниците. Ако снимките, които сте качили, са повече, отколкото са предвидените места, ще ви излезе ето това съобщение, което ви пита дали искате да добавите допълнителни страници, за да се съберат всички снимки. Ако натиснете ОК, ще се добавят всички снимки, ако натиснете Cancel, няма да се добавят снимките, за които не стига място. В случая аз натискам ОК и съм готова да прегледам проекта си. На някои дизайни може да се редактира заглавието на страницата, като просто натискате и въвеждате вашия текст. След като сте редактирали корицата си, можете да се върнете към вашия проект и да прегледате как изглеждат изображенията ви. На 13-та страница, например, не ми харесва как се е получило, тъй като снимките, които са на тази страница, са пейзажни, а тук предвидените места са както портретни, така и пейзажни. Затова натискам върху страницата и от бутона Оформления избирам Layout, който е по-подходящ за моите снимки. В случая те са 3, така че търся оформление за 3 снимки и си харесвам, например, ето този модел. Така се хваща по-голяма част от снимките ми и изглеждат много по-добре. Ако не искате да променяте оформлението на страниците, може да натиснете върху някоя от снимките и от бутона Изрязване да преместите с приплъзгване наляво и надясно, надолу и нагоре, така че да се хваща всичко, което искате, и натискате Готово. Също така може да се променят снимките по самите страници. Например, искам тази снимка да бъде на мястото на тази снимка, затова избирам ето тази снимка да застане тук, а ето тук да застане тази снимка. Като отново има нужда да я наместя, така че да се виждам и аз. Също така могат да се добавят допълнителни страници, ако искате още изображения, и от тук да добавите нови снимки. От тук може да промените името на проекта си. И силно съветваме от трите точки периодично да натискате бутона Запази, за да сте сигурни, че всички промени, които сте направили, ще бъдат запазени и дори да затворите сайтът, проектът ще бъде запазен и ще може да го продължите отново. От бутона Отмени може да връщате една стъпка назад и съответно от Повтори една стъпка напред. Ако искате в проектът ви да има страници с текст, отново от бутона Оформления може да изберете оформление, което съдържа текстово поле, и да напишете нещо, което ви харесва. Също така може да смените шрифта на текста от тук, както и размера. След като направите целият проект и го прегледате, за да се уверите, че всичко, което искате да се включи, е включено, натискате бутона Добави в количката и завършвате поръчката си по стандартния начин.